Давай му малко разстояние, защото той е по-зле, внимай! Дали, не са натискай, че той става твайка, се убива! Ей, мама ти да ебат туберкулоза, смутана. Миналия път беше погана. А, това беше мокро, бе? Беше мокро. В такова време да се качваме, няма проблема. Аз са просто очудих се, но нямаше тапаки. Добре, само иска малко. Банката пак падна, не се ударя. Още долу на една скала. Те, не. Да. Там... Цвайката иска... А, бе, къде отиваш? Само се сгахва ли си? Дай! Всичко така. Той ще чува от заря на мотора. Той 100 кила мъж. Като се отприли на мотора, хуй. На едно. Ще се задъгува лякаря, ще се залупи. А.